Откъде е това? Зами, подневна светлина. First day. First day. Тиваме на плаж, времето е страхотно. Така, момчетата с нетърпение. Покажи ми бански чефич. Ай, не дай сега. На плажа. Е, как отива на плаж? Айде. Едно кафе не е достатъчно. Никога не е, брат. Пешеходна пътека, ако ти минаваш както ние минахме на пешеходна пътека, он е с колелото ли е с предимство? Да. Пристигнахме в известния Шевенен ген, или както се казваше, плаж. Малко повървяхме повече. Ето го тук зад мен. Колелото. Не знам колко се вижда. Сега от друга страна на моста. Цяло доста широк плаж изглежда. Под нас пък е пешеходната част и след малко като приключи чеф с кафенцето, влизаме вътре и ще разгледаме. Това е, слезахме по стълбите и влизаме в пешеходната част, нещо като маркет център е. А като закритие мост поводи, като пешеходния мост, там че това е на брега и на кей. Да, общо за това. Като закритие кей в как? Има турбички, които се изненадат, 5 евро струват. Не е ясно какъв подарък е вътре. И нека да поразгледаме. Митко и Ванка се пуснаха преди 5 минути навътре. Има голям шанс да се стигнем до края и сега да се връщат. Интересно, че видях един флайер за сноубординг. Взимат децата от училище и направо ги карат в някакво място, където е заледено и ги учат да карат. Тук в Хага. И дойде великият момент да пробваме къщна бира. Не знам, сигурно няма да е много яка. Хайникен. Така си е взел вече. Ето го идва. Има тук и някакви гозби. Ма? А, да. Пробваме известните картофки в Лангар. Джелато ще ми взеш. Ето джелато. Здраве. Страк.
Не тача на здраве, брат. Оцелихме някакво топло време. Слънце най-вече в Холандия. До сега валя. После беше градушка, след това сняг. Имаше грамотевице. Помежду другото изпече слънце. Имаше дъга. Едни птици ни казаха здрасти. Правихме лафмуха бед сях. И не отпусна масето и сега е светлочко. И преди това беше картофено време, сега е време за Хайникен. Е, тук е ни битъл си. Върви, бе. А, не е гаранция, това виж ли наше на земята е. Дехание хруст. Което значи? Приземено така. Не го броят. Първият за тях и след едно втори. Сеш се. Първото не го броят. След едно първото. Тие... Ти е... А, ти ще тръгна да го броят. Сега виж червено, тук чака. А, да, да. Зе! Нещо, след 5 минути ще има ново. Да, ние няма да почакаме 56 минути след едно се го побеля. Да, да. Ето, в автобуса. Не, ще ти ще го подам, ще ми ще. Митко, какво става? Чакай малко. Плати му един билет. Аз само сканирай там картите. Да, толтош. Давай пи. Ние се забавихме едно обче, искам да знам. Тък му тича, тича и ни тръгваме. Какво става? Беше отказване да става, имаше проблеми. Тяло ни. Не, пак с карта, но... Да, кой как може без книжки? Ти забележи колко дървета има. Забележи колко дървета има, защото това има значение. Тук е най-голямата гъстота на дървета на човек. Защото има вода да ги пият. Гледай какво става. Не бе, зеленто ще е бая. Не го търя да... Ооо, тук дърз, тук не бъде. Да ми покажа как се прави на момчета. Добре, това го снимам. Добре, избрахме ги животните пак. Да. Много благодаря. Как? Това е твоя идея 100%, да? Чарай сега, ти макараш да ти трябва салата по друг начин. Красиво, не че? Изгонен. Изгонен вкъщи. Добре, сега отваряме подаръка на Венци и на Карта. Ай, че се е заиграл с тези пандюки. Нос, че няма ли ще? Е, не е, то се губи сладкото от отварянето на подаръка. Да се мъчи сега вече. Оу, oh, е! Yeah. Добре ли? Ванката успя се справи. Трябваш да използваме груба сила. Направо съм готов за игри на воля. Ванка, какво ли е това? Голям подарък. Не знам, брат. Но от някаква кутия яка. О, бе, бе, какво е това, бе? Еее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 ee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 
Кивът си, бе, брат. Каква, брат? Напиши коктейл сет. Оле! Кивът си. Това за утре. Сещаш ли се как това в живот и здраве новия ми хол? Как ще има специално мини бар, брат? Това вече обърна визните задължително да има мини бар. Нож нещо. Няма, искам да се мъча. Разкъсай го със зъби, човек. Ако имаш нов, ти е добре. Няма. Това е бар сет, трябва със зъби. Вземи носната, да. Така е. Няма да се правиш. Това, брат. Виж, па яко. Има някакво опътване, май. Дай ще минем без опътването. Никой не обича опътването. Бар Делукс. Бар Делукс. Може и да не е сет. Значи, е сет е, брат. Шейкър има, бе. О, леле. Знаят точно какво ти подарят, между другото. Чуваци, аз такова нещо не съм очаквал, брат. Апа е супер брутална идеята. Това... бах ти чантичката. Или има още такива чакалъци, брат. Не скарай ги всички тук да ги заснеме. Айде да ги скарам, да не. Това всичко ни... Това е много. И това такова за... Това за какво беше, брат? За лед ли беше това или за друго? Това слага на шишето. Е, това. Това за лед. Евентуално. И шейкът, чето е тука и... Сигурно очаква да ви каже нещо, брат, ама аз изобщо не знам какво да подозирам. Чакай, че са дворя с това и направо, вече да е го. Ай, още не мога да се направя. Благодаря. Група подарък, както го правя. Това всичко, което е всичкото, което... Да, може да ги кажеш пак. Всичкото, което те се сбриха. От нашите, от вас и от Румен и от Юлия. Да. От нас и от Румен и от Юлия. Аз ще имам друг въпрос, чакайте. Вижте какъв кашон са супер много платени, колко харчи да се хаби, разбираш, за едно нещо, което мога да го сложи в е такъв принос. Не, лъгу на нещо, че беше. Чакай малко сега, че само че искам да ви кажете кой го е сътворил, нали смисъл? Да бе, ти изкарай да видим какво става. И тръбата, между другото, в последно време зеленото ми е станало много любим цвят. Ева за избора на тръбничето. Това ще ви покажа след като слушам. Не е наш избор. Да, то случайно стана. Няма нищо да е. Аз се обръщам внимание на опаковката, брат. Това първото, доколкото виждаме от... Не знам от кой ще е. От Румен и Юлия. Верно ли, бе? Оле, да. Кво? Ма това ще съм реба, брат. Чай, 10 от 10! Аз пак знам. Оле, аз не искам да... Чай, Римски? С какви съставки, бе? Да, ето кое сега. Аз само първата чушка прочетах и няма да го... Да, да цъхнем към малко за това. Ти лута си. За картопките. Не. Няма не. Не. Това седи в момента така, Митко. Каролина Рибър, това е най-лютата чушка сета. Втората е... Нага. И третата е... Тринидот. Брат, сега се убеждавам как... Една проста бутилка с лют сос. Която, нали, смисъл изглежда добре, много даже. Дизайнът е топ. Виж какво е сложно. Той верно трябва да е ковчег това, ако го питаш ви, брат. Ти директно си, като ние, сещаш са ние африканците, дето не танцуват и носят ковчег. Същата работа ще стане, брат. Тотално. Това, картичка ли е? Не знам. Нещо, кой пише на такава хартия? Това, ако не го направя. Кой да го направи, че чак толкова. Е, да, бе. Значи има още един замесен човек в тази цялата работа. Явно да. Чак сега да видим какво става. Това ще си го чета после сам аз. Добре, сега спирам. Да. Това е много интересно. Да, бе, кажи това, че е хендмейд протоне, бе, брат. Такова да е специални магазини, дето правят кожни работи, нали? Мхм. Само дето... Май не е точно магазин. Чак брандирано. Тук ще трябва да диплея врата. То се е видял.
Мога и за три ли, бе? Това, добре, на целия фон на картичката мога и за три. Това само да отбрани хора знаят какво е. Е, това от вас, нали? Да. Нали? Това е много брутално, бе, брат. Ето към, мисля, че имаш един магазин на центъра, пак дето правят такива кожни работи, и всеки път като мина, брат, то аз не мога да не се загледам. Аз много обичам е такова някой да си изрази собственото мнение чрез това, което прави. Е, това нещо? Мохто е, бе. Да, бе. Ай, сектир, бе, човек. Това е, това от Титяна. Не знам. Само тя знае за тази кола, батко. Майка, може би или просто тя е... Майката чантичката беше. Така ли, бе? Mm-hmm. Те не са ли ти оставили, сигурно това написано, но ще пише който да рък кой е. Може. Олей, сори. Трябва тиксото да го устрееш. Ама той тиксо ли има? Да. То пресно... Ама виж къде са го служили, не на центъра, те са го служили страни, аз не мога го видя. Да. Звили се. Да. Пазва е. За първи път отварям с вилица, батко. Не. Не де. Ама той има още една врата. Вай. Добре, защо на такава красива играчка слагат силикон? В смисъл, от какво да стане на играчка? Когато е в кутия врата, или не. Значи, пичове, ако не бях в Холандия за да работя за апартамента, това ще е другото нещо, за което щях да работя. Познавам един такъв. Има на доста добри цени тук. Той е бачка в Германия. Това е? Как там такова? Елинор, бе, брат, това е решение за 60 секунди. Мустанга от 67-ма. Мисля, че беше с Кобра мотор. 5 цяло и колко литра беше нещо такова. И е... За мен това е най-красивата и най-брутална кола на света. Нали, не говорим и супер колите, които са примерно Ферари, Ламборгини и такива работи. Говорим... Си вика, как ще говориш? Няма това. Това е любовта на живота ми, брат. Нищо, че е в... Какъв е мащаба на това? Сигурно е едно към... Да, пише, едно към... 800. Едно към 34 трябва. Нещо към... Да. Едно към 43. Нищо, че едно към 43. Важното е, че... Да, точно така, те по-малките са по-малките, на мен са по-големи колички, да. Кажи ми, коя кола е по-красива от тази? В смисъл, basic модел си е това, както си излиза, не е нещо... Много яка. Много яка. Аз малко това го скъсах така. Тишърт по поръчка. Тишърт он. Това е добро. Не знам какво са ми измисли. Кой знае какво са ми измислили това, бе? Сериал ли, бе? Сериал чилър ли, бе, човек? Пълен е лекция. Мики Маус. Яко.